Уважаеми зрители, добре дошли в театъра. Молим ви да изключите мобилните си телефони и да не снимате по време на представлението. Благодарим. Приятно гледане. Винаги закъснява. Да, винаги има основателна причина за това. Целуват ли се? Хелена, не гледай! Иска ми се ясно техните години, така да мога да обичам. Ама тези двамата наистина се държат като луди млади. Не гледай! Тя му показва нещо. Подарък някакъв. Като не гледаш, как виждаш? Периферно зрение. Спри да се хилиш. Идва. Гръбнакът, ръцете и махни тази усмивка. Не мога. Какво ще си каже милата ни мисис Меродин, като ни завари така? Хитрата ти усмивка е непристойна за една млада дама. И е заразна. Отивам да отворя, а ти си мисли за нещо друго. Не е нужно да ме посрещате. Прекрасно знам пътя до скъпата си малка приятелка. Хелена, мил дете, с всеки изминал ден ставаш все по-очарователна. Явно климатът в градините се отразява добре. Мисис Джаксън, държа да отбележа, че тази рокля ви стои превъзходно. Носи ви сладкиш. Агата каза, че всеки ден щяла да прави сладкиши за младата госпожица. А аз си казах, мила ми Агата, ако ти правиш всеки ден сладкиши за скъпата ми Хелена, и добрата е гувернантка мисис Джаксън, рискуваме да заприличаме на немски пастирки. А вие нали ги знаете, те са ни едри дами. Ама откакто съм влязла и дума не сте продумали. О, съвсем щях да забравя. Мистер Меродин настоява да присъствате за вечеря. И Агата, като разбра това, и подскочи от радост. За младата си приятелка, каза тя, ще направя най-хубавият бананов сладкиш.
Рецептата я знам от баба си, която пък я знае от главния готвач на... Мисис Меродин? Мисис Меродин. Мисис Меродин? Да пием чай. Наистина цъфтите, мисис Меродин. Моите цветове бледнеят пред тази розова пъпка, каквато си ти, мил дете. Вие, мисис Меродин, много ли обичате? Елена! Какво? За сладкиши говорехме, нали, дами? О, съвсем щях да забравя. За тебе. Прекрасен е! Не можете да подарявате пръстен на младата госпожица. Не е пристойно да... Пристойно ли е да стои в кутийката? От години на котрето ми не става. А Хелен е толкова очарователна. Тук пише нещо. Нара от... Така ли? Забравила съм. Кой е този мъж? Дълга история. Ще дадем пръстена за Няма кажа. Хелена! Ще дадем пръстена за Тария и той ще заличи името на покойния ми съпруг. Съжалявам, че стана дума. Дълга история. Чакаме ви на вечеря. Мистер Меродин настоява за положителен отговор. Разбира се, аз и Агата дружно му пригласяме. Боя се, че ще имаме... Ако вие гувернантките винаги сте толкова боязливи. Мисис Джаксън иска си да каже, че ще имаме гости. Чичо Еванс е решил да се запознае с мен. Да се запознае. Хелен, не бъди неблагодарна. Не е красиво на твоята възраст. Чичо Еванс е един много приятен джентълмен от Скотланд Ярд. Бив следовател. Все пак той не може да си позволи да отделя от времето си на милите си племеници, докато знаете какви случаи има там. Направо да настръхнеш. Знам, да. Извинете ме, аз... Толкова скоро. Това е само за да не си омръзнали скоро. Пак да се видим със същото. Мисис Меродин, какво ви е? Хелена, да не си ми амоняк, бързо! Нищо ми няма. Мисис Меродин, Повикайте Кристофър. Добре съм. Хелена, повикай Кристофър. Мистер Меродин! Елате бързо! Не го Мисис пушете Меродин така. никак не се чувства добре! По-добре съм съкровище. Какво става? Нищо ми няма. Толкова си- Ставайте, ще повикам доктор. Само ми помогни да стане Наистина не нищо. трябва да ставаш сега. Не, точно сега трябва да стане Крис. Да оставим дамите да чакат госта си. Само ме подкрепяй. Винаги ще те подкрепя. Аз ще се видим. Чичо Еванс! Това е той! Нали ме? Да, той е Еванс, тук сме. После ще се запознаем. Мери, очарователна, както винаги. Еванс, галантен, както винаги. А това трябва да е Хелън. Приятно ми е да се запознаем, Чичо Еванс. Последния път, когато те видях, беше 2-3 пети. Вие имате гости. Кристофър Меродин, съсед и приятел на любезните ни домакини. Това е съпругата ми. Ева Меродино, ни вече отдавна трябваше да сме си тръгнали. Да, но ще се радвам, ако Окей, всички моля. заедно вечеряме. Чакаме ви. До скоро. До скоро. Госпожата е ваша съседка, нали? Да, прекрасни са, нали? Прекрасни са, защото много те глезят. Еванс, как пътува? Добре. Като изключим съмнителния тип в купето. Искаш ли да ти покажа в стаята ти, да се освежиш малко преди обяда? Разбира се. Хелън, добре е да обърнеш малко внимание на френският. Ще те изпитам на 2 урока от граматиката. С удоволствие. Еванс, много багаж си взел. Това е защото смятам да се реванширам за всичкото време, което съм пропуснал с Хелън. Прекрасна млада госпожица. Благодаря. Ето тук. Благодаря и аз все пак. Защо се карат? Мисис Меродин, добре ли сте вече? Не си струва, златарят ще изтрие каквото трябва. Идвам! Странна история. Къде е по-интересно от френската граматика? Хелън, научи ли спрежи? Хелън? Хелън, къде си?
Това дете не може да стои 15 минути на едно място. Къде ли може да е отишла? Няма я. Сигурно пак е отишла при съседите. Те са толкова мили с нея, защото нямат свои деца. Господинът много искаше. Но... Ами госпожата? Предполагам, че и тя е искала, но първият ти покоен съпруг... Покоен. Но тя е още млада. Ой, той беше млад. Нещастен случай, но те двамата не бяха щастливи. Аз, господин Меродин, щастливи ли са? О, да, много се обичат. А и не трябва да се притесняват за пари. Покоен господин Линхъл им остави цяло състояние. Линхъл. Чувал съм това име. Има нещо съмнително в тази история. Чакса, какво ще е? А ето ти теб, малка госпожице. Къде беше? При Ева? И какво прави там? Нищо. Нищо. Добре бе, знам, че човек е мислещо същество и на въпроса какво правиш не може да отговаря с нищо. Леля Ева настоя да дам пръстен налична и аз се съгласих, естествено. А какво ще дадем? Ще обядаме едва след като чуя 3 урока от граматиката. Бяха 2! Вече са 3! Ох, добре, отивам. Доста строго държите малката. Така ли мислите? Така и трябва. Ами не ме слушай за това. Трябва да се научи на дисциплина. Да, и аз така мисля. Искате ли да ви покажа новото крило на къщата? Разбира се. Елате. Миличък, този Еванс не ми харесва. Не му отговаря на въпросите. Не искам да съобщи на полицията, че правим домашен ликьор. При това най-добрия в града. Така, но просто когато те попита нещо и не му отговаряй. Искаш да мълчат цяла вечер? Ти ще се правиш на прегракно. Но тогава ме и ще ме изгониш, за да не заразя малката. Знаеш каква е? Знам, да. Тогава просто когато този Еванс те попита нещо и ще сменяш темата. Искаш да кажеш, че когато този Еванс ме попита дали игра покер, трябва да му кажа, че навън е един прекрасен ясен слънчев ден. Навън наистина един прекрасен ясен слънчев ден, мили. Прекрасен ясен слънчев ден в Англия? Да, цяла седмица мъгла и ето днес. Крис, не се прави на разсеян, познавам те, какво си намислил? Сложила си перлите, които ти подарих за Коледа. Да, реших, че ще отиват на... Не сменяй темата! Да, преди време играх повече покер, но сега вече... Кристофър, невъзможен си. Аз също съм и републиканец, но монархията също има своите предимства. Кристофър Меродин, ако не ми кажеш какво си намислил, ще... И кой може да ви разбере вас, жените? Ето пак сменяш темата! Та ти самата ми каза да сменя преди минути 20 секунди точно! Но не сега, на вечеря! И упражнявам се! Ужасен човек! Това си ти! Как можах да се омъжа за теб? И аз това не разбирам. Какво видя в мен, че да... Нека сменим темата! Само... Кажи това, което си намислил. Нещо свързано с нашия дом ли е? Не, Ева, нищо няма да ти кажа. Ева, топла си. Нищо ми няма. Можем да отменим вечерята. Не можем, Крис!
Този Еван се бив следовател от Скотланд Ярд. Разбираш ли какво се опитвам да ти кажа? Крис, разбираш ли? Разбирам. А ти разбираш ли, че за теб съм готов да направя всичко? Разбираш ли? Абсолютно всичко. Изтеглих спестяванията ни. Трябва само да избереш Хаваите, Бали, Индия, Ривиерата. О, Крис, великолепно! Само си ни представи, аз и ти до тези скали до океана. Обичам те. И аз те обичам. Какви са тези полици? Не, нищо не. Крис, какво е това? Крис, защо си направил застраховка живот? Всички си правят. Какво се опитваш да кажеш с това? Всички си правят застраховка живот. Ева. Аз не искам ти да правиш застраховка живот. Аз не мога да си представя, че ти... Успокой се, ще дойдат, ще вечеряме, ще си поговорим за мъжки неща и повече няма да го видим. Обещаваш ли? Обещавам. Крис, и ти ли плачеш? За радост. Агата! Отвори! Много ли са ви зачервени очите ми, ли? Освежи се, аз ще ги посрещна. Ще внимавам, ти също бъди нещрек. Аз ще го взема. Заповядайте, настанявайте се. Всичко е готово. Ева! Ева! Добър вечер. Добър вечер. Мистер Меродин, защо се карате? Хелена! Мери, това беше добър въпрос. Не е тактично да... Мери, мила Мери, ти си по-любопитна от всички нас, взети заедно. Само, че се прикриваш. Точно така. И не само милата ни Мери се прикрива тук. И не само. Ето, например, мистер Меродин ловко избегна въпроса. Какво казахте, че работите, господине? Не съм споменавал, но химията е моята страст. Преподавал съм малко в колеж. Значи ще намерим доста общи теми. Скотланд Ярд ме смятаха за експерт по отровите. Не можете да си представите колко изобретателни могат да бъдат химиците и аптекарите. Изобретателни. Или можете Вие играете ли покер? и питате. Искрено се надявам, че няма да извадите тестето по време на вечеря, нали, господа? Няма. Яденето е готово. Заповядайте. Надявам се да ви хареса. Ще остана много разстроена, ако не започнете, докато ястието е още топло. Хайде, госпожици. Господа, защо им странното чувство, че мислите за роми пура вместо за ордьовър? Явно всички в тази къща много лесно се разстройвате. Чичо! Ама какво ви става на вас? Хайде да ядем най-сетне. Банята, Какво? ръцете. С удоволствие. Тези деца. Вие едва ли имате голям опит с децата? Ами вие? Аз съм заклет ерген. С моята професия това е истинско предимство. Повярвайте ми. Да, наистина. Ето аз се смятам за един наистина здрав човек, но при рязка промяна на времето... Какво? Мен ли питате? За ревматизма да, нали за него говорим? Не, драги, говорите какво ли не, само и само да не кажете нищо. Къде ли се бави това дете? Ще отида да я доведа. Тази мигрена, ще трябва да ми забъркате нещо за мигрената. Да, разбира се, от тук. Всичко ще изтине. Ти си била тук. През цялото време, господине. Класните прислужници владеят изкуството да са невидими. Да, наистина. И всички прислужници владеят изкуството ни чул, ни видял, нали? Не се закачайте с мен, господине. Аз също си имам достоинство. Агата, ще занесеш ли тези документи на мистер Оливър? С удоволствие. А може ли в почтата да вдигна един хубав скандал от ваше име, че порцелановите купички, Купички. да, купичките, които поръчахте преди 2 седмици, още не са пристигнали. Ама, А. какво ви питам и аз? Ето това е тя, Агата. Стриктна, перфектна и разбира се, достоинство. С достоинство, да.
Дали се бавят дамите? Нали няма да ме оставите сам? Не, Ева, Хелън, Мери. Нуждаем се вече от вашата компания. Извинете, че се забавихме. Тези двете са като сестри, като Ева е по-малката, такива ги измисля. Чак аз се забавлявам с тях. Предполагам, че Ева вече ви е споделила нашата малка тайна. И не само споделила, Криси, не само. Познайте какво ни предложи Ева. Аз съм съгласен и щях да предложа същото на вечеря. Сигурна бях, мили. Хей, вие, за какво става въпрос? Тайна. Да. Наистина е тайна, Еванс. Добре, хайде да правим това най-сетне, за което сме се събрали. Вечерята изглежда вкусна. Агата е първокласна готвачка. Всички знаят това. И докато готви, изражението й става такова особено. Сядаш прави заклинания. Хелена! Седни. Хелена е много наблюдателна. И освен това има изключителна памет. Но по дисциплината може да се поработи още. Масата не е място, където свободно да ръкомахаш. На каква възраст мога да вълня гвърнатката си? Защо? Явно с дисциплината трябва да се взема аз самия. Хелена, ще трябва още доста да почакаш, така че свиквай. Пък аз съм сигурен, че Хелън само се шегуваше. Естествено! Мери има добро сърце. Само, че ми се струва, че работата на гвърнатките е твърде... Малко си да ти се струват такива неща. На мен ми се струва, че ще имаме още един гост. Крис, ти ли покани любезния мистер Оливър? Не. Добър вечер на всички! Наистина е той. О, Мери, ти... Чичо Еванс не е прилично да се възхвицава така на масата. Агата ми каза, че тук има хора, които са се събрали да се веселят, но аз няма да преча. О, Джак, ти знаеш, че винаги си добре дошъл. По работа съм тук, Ева, и нямаше да съм тук по работа, а като приятел, ако Кристофър беше малко по-внимателен. Аз? Еванс. Чичо на Хелена и пенсиониран следовател от Скотланд Ярд. Джак Оливър, удоволствието е мое. Какво казахте, че работите, господине? Не съм казал, но може би вие като следовател ще познаете. Подсказвам. Свири чудесна цигулка. Този човек не си вади хляба като музикант. Той е един скучен застрахователен агент. Скучен? Не може да кажете за някого, че е скучен, без да го познавате. А Джак е точно обратното на скучен. А обратното на скучен забавен. Дами и господа, О, случайно някой от тук да си е губил нещо? Мери си загуби главата като влязохте, но това на всички ни е ясно. Може би вие, госпожо? Веднага, щом видях тази гривна в купа със слама, реших, че е вашата, Мери. Това наистина е моята гривна, но... Но тя си беше на ръката и допреди малко. Както и да е. Кристофър, да. трябва да разгледаме застраховката ти. Има клаузи като смърт при неизяснени обстоятелства и също така дълго и продължително боледуване. О, Джак, пиши каквото искаш. Знаеш, че не може така. Ела да свършим деловата работа и ще се върнеш при любезните си гости. А не може ли утре да свършите тази работа? Да вършим работа утре, за която имам днешна дата? Невъзможно. Хайде, Джак, от тук. Последния. И какво за тази застраховка? Значи, първо... Да, ми хайде, за нас също стана време. Толкова скоро? Сигурен съм, вие по женски Аз още утре също ще се мисля, видите. че трябва да... Какво? Трябва да вървим. Спокойно, Хелън. Аз утре ще ти донеса от десерта на закуска. Приятна вечер. Приятна вечер. Удоволствието беше изцяло наше. Имате доста специфичен белег на ръката, госпожо Мералдин. Сигурен съм, че съм го виждал и преди. Но как и кога? Това, в което съм сигурен, че съм държал тази ръка, и това не е било на благотворителен бал. Но както и да е, довиждане. Госпожо, много сте бледа. Гата... Да, госпожо.
Разбира се, госпожо. Разчитайте на мен. Колкото по-скоро, толкова по-добре. Мислите, мистер Меродин са прекрасни, нали? Много са мили. Ако с теб не са мили, нямат с кого. Мили ли? Доста подозрителни неща има около това семейство. Подозрителни? Ами да, господинът говореше така, сякаш е опоен. Ти го питаш едно, той ти отговаря съвсем друго. Упоен? И кой може да го упои? Знам ли? Еванс, не може да сте прав. Господинът цял ден е бил само с госпожата. Ами може би точно това е отговорът на въпросът. Тя е била. Ева не може да го направи. Тя толкова го обича. Обича ли, мило дете? В това няма как нито ти, нито ние да сме сигурни. Престъпниците мислят различно. Те действат различно. Те обитават свой собствен свят. Престъпници? Не говори така, Чичо. Няма значение аз как говоря. Важното е тя какво прави. Отказвам да слушам такива неща за Лейла Ева. Не й обръщайте внимание, Еванс, тя е още малка. Да, но трябва да се научи, че не всички хора са добри. Има много лоши мъже, жени и особено жени, които се появяват точно когато най-малко ги очакваш и изчезват още преди полицията да е дошла. Значи вие мислите, че госпожа Меродин е престъпник? Дори мога да го докажа. И как? Белегът на ръката й. Сигурен бях, че сме се срещали с Ева Меродин и преди. И както казах вече, не при радостни обстоятелства. Кажете ми нещо повече за нея. Ами да видим. Баща й ги оставил, когато била още много малка. Намерил си нова жена. Майка й също се омъжила повторно. Ева и Крис се влюбили, когато били още много млади. Но вторият ти баща, Джордж, не одобрявал това и насилу я омъжил за първият ти съпруг, някой си Линдхъл, а след това Джордж... Умрял. Откъде знаете? Ще го наредя този пъзъл. Не ми казвайте. Нещастен случай, нали? Двамата се разхождали покрай някакви скали, той се подхлъзнал и паднал. Точно така. Не разбирате ли? Ами... Първо умира вторият ти баща, а след това и първият ти съпруг. Да, случаят беше заплетен. Доста дълго се говореше за случаят Линдхъл в нашите среди. Наистина ли? Оказа се, че този Линдхъл има навика да употребява арсеник. Затова я освободих от отговорност. Значи тя не е била виновна. Съдът я оправда поради липса на доказателства. Присъдата можеше да се произнесе, ако на лице имахме някакво доказателство. Значи по закон тя е невинна. Има разлика обаче между това да си освободен от отговорност и да си невинен.
Значи вие смятате, че тя е била виновна? Не. Аз смятам, че истината ни излезе наяве. Този Линхъл има навика да употребява арсеник, който тогавашната мисис Линхъл, която ние днес познаваме като мисис Мералдин, му доставила. Веднъж той взел прекалено голяма доза, но негова ли е била вината или на съпругата му? Никой не можа да каже и справедливо съдът я оправда поради липса на доказателства. А Кристофър се занимава с химия И това не е случайно. И въобще, Мери, в нашата професия случайности не съществуват. Случайно ли е според теб, че мистер Мералдин е толкова разсеян? Че мисълта му прескача? Може би сте прав, но... Трябва да я спра. Прекалено много случайности. Имам чувството, че където се появи тази жена, все се случва някакво нещастие. Трябва да я спра. И как? Не знам. Ще предвиждам ходовете й. Ще бъда крачка пред нея. Ще я тикна в затвора. Това е толкова вълнуващо! Като в доброто старо време. А в мое лице имате помощничка. Ще ме научи на всичко, което знаете, нали? На всичко не. Но на основните неща с удоволствие. Трябва да преговорим всяка подробност. Това, в което сме сигурни, е, че Ева възнамерява да убие Крис, Ще инсценира нещастен случай. за да ни заблуди. Не и този път. Не и този път. А Кристофър как не разбира? Той е заслепен от любовта си към убийцата И опояван с някакво вещество, което все още не знаем какво точно е. И което най-вероятно ще доведе до смъртта на горкия човек, без дори той да подозира. Оливър. Да. Има и още нещо. Какво? Това не може да чака. Застраховката живот. Какво? Кристофър направи застраховка живот, нали господин Оливър за това беше от тях онзи ден? Разбира се. Естествено, че се сетих. Застраховката е важна. Така ли, партньоре? Естествено. И още нещо. Кристофър със сигурност смята, че прави тази застраховка по свое желание. А всъщност Ева е тази, която му е внушила да направи това. И много скоро убийцата ще вземе цялата сума от застраховката. И ще намери поредният глупак, който ще се омъжи за нея, след това ще го убие. Тази жена е пристрастена към убийствата. И ние с вас, Мери, трябва да спрем този порочен кръг. Но първо... Но какво трябва да направим първо? Първо да предвидим начина и мястото на нещастният случай. Не. Преди това трябва да отделим Хелън от Ева. Разбира се. Хелън! Бъдете внимателен, Еванс. Естествено. Хелън! Искам да ви заявя, че отказвам да слушам каквото и да е свързано с Ева и Крис. И Чичо, трябва да знаеш, че майка ми никога не те е харесвала. Хелена! Казвам ми е, че когато ти се появиш, се появяват и скандалите. Подозираш всички, забраняваш. Точно така, Хелън! Забранявам! Забранявам ти повече да се вижда с семейство Мералдин. Забранявате? Кога се появихте, кога взехте да командвате? Хелън, има неща, които не разбираш. Да, но има и неща, които се прави, че не разбирам. Какво искаш да кажеш? Целият град говори, че... Хелена, замълчи! Ще замълча. Заповядвам ти да говориш. Заповядвате, мисис Джаксън. Кажете на Чичо, че в нашия дом никой не заповядва. И мистер Оливър ви харесва, но вие нямате смелостта дори да го погледнете в очите. И Чичо, надявам се, че любезното ви гостуване скоро ще завърши и ще продължим живота си тук, както преди. Не, мило дете, няма. Все пак някой ден ще си тръгнете, нали? Да, но живота тук няма да продължи така, както преди. Хелена, ние правим всичко това за твое добро. Ти просто стой на страна от семейство Мералдин. Аз те обичам като свое дете. Разбира се. И искам да те предпазя. Имам ли право на избор? Явно не. Тогава моля да ме извините. Метнала се на майка си. Тя също беше доста опърничава. Този Оливър не е за вас, Мери. Еванс, къде отивате? Отивам да се поразходя. Като по разходи имам предвид... Да, разбрах ви. Знам всички магазинчета, които нашият престъпник посещава. Ето това е добър партньор. Има и още нещо, Еванс. Казват,
че познава. Във всеки случай нищо не губим. Тя също в категорията престъпници, но поне никой не умира от действията й. Какво? Мадам Зара, днес никой не идва. Ще дойде само този, който трябва. Мадам Зара! Мадам Зара! Пак тази. Да я поканим ли, госпожо? Знаеш, че ако не я поканим, цял ден ще виси пред вратата и ще гони клиентите ни. Отворена е, Белинда, влизай! Остави ни самия, Белинда. Добре, разбира се, но... Бъди наоколо и ме наблюдавай, мила. Не, че няма талант тази Белинда. Ох, но в този малък град няма място за две гадателки. Мадам Зара, днес сте Уморена от вчера. Седни, Белинда. Настоявам да седнеш. И да сложиш ръцете си на масата, защото миналия път едва не щупи любимата ми ваза. Ох, и от твоето ръкомахане свят ми се зави. Искаш ли чай? Не, сигурна съм, че предпочиташ кафе. Мадам Зара, оставете ме да ви кажа защо дойдох. Знам. Какво знаете? Знам за твоите видения. Не знам какво да правя. Чувствам се толкова безсилна пред страшните сили, които бушуват в мен. Може би моята мисия е да помагам. Този мой талант! Кой талант, мила? Виденията ми, мадам Зара, те нали са талант? Не, когато се изпъстрили само с красиви господа, мила. Знаеш колко ми е приятна твоята компания? Така ли? Естествено, ти си толкова приятно момиче, че не бива да... Какво? Ще ти го кажа направо. Не бива да минаваш по моя път. Заплаха ли съм за вас, Зара? Евелин! Евелин! Да? Ще изпратиш уважаемата Белинда, нали? Разбира се. Кажете, мадам Зара, заплаха ли съм за вас? В твоя път няма място за толкова болка и страдание. Един ден те виждам като блестяща майка и добра съпруга. Сега на оставете, имам работа. Айде. Странно. Наблюдавам бърлогата ти от доста време и ми направи впечатление, че рядко се отбива някой тук. И ако не е късно, мадам Зара, работете в посоката вие да бъдете прекрасна съпруга и майка.
Мадам Зара, днес наистина никой не идва. Ще дойде само този, който трябва. Значи някой се е записал? Не, мила. Или не по начина, по който ти си представиш. Мадам, искаше ми се да ви разбирах повече. Само си мислиш, че ти си иска. Ти виждаш малка част от болката, страданието, мъката на хората. Знанието е нещастие. Посрещни гостите. Но кои гости? Тези, които се чуят дали да потропат на вратата. Наистина са там. Мъж и жена. Тя настоява да влязат, а той се колебае. Покани господинът и кажи, че в живота на жената и мъжа, в когото е влюбена, скоро ще се появи нова жена и тя може да го изгуби завинаги. О, не. Побързай! Да, разбира се. Очаквах ви, господине. Не разбрах защо настояхте да ми лишите от компанията на мисис Джаксън. Ние с нея сме... Партньори знам. Госпожата има много по-важна задача. Няма да ме вплетете в... Знам, че не ми вярвате. Седнете. Усещам много сериозно нещо. Искам да попитам... Замълчете. Скоро ще бъдете въвлечен в една игра на живот и смърт. За живота и смъртта на един човек. Но ще трябва да бъдете внимателен. Много внимателен. Само една грешка и ето резултатът. Смърт. Дори и най-малката грешка ще доведе до смърт. Така ли да ви разбирам? Точно така. В такъв случай не бива да греша. Не бива да греша. Оставете половин крона на прислужичката ми. Не всеки ден виждам хора във вашето положение. Затова вече ви вярвам. С Богом, господине. Може би ще се видим С отново. Богом, господине. С Богом. Евелин! Да. Евелин! Госпожо, добре ли сте? Изтощена съм. Той какво ви направи? Елате. Елате. Седнете. И на мен ми липсва. Знам, Крис. Този Еванс. Е един от най-неприятните хора, които съм виждал през целия ми живот. И аз. Да заминем само двамата. Да. Агата! Гата. Агата! Да, госпожо. Мисля, че вече е време да поканим любезния мистер Еванс на чай. Не го желаеш наистина, нали? Не, напротив. Мисля, че вече е време да затвърдим добрите ни съседски отношения. Съгласна съм с вас, госпожо. Ще предам поканата веднага. Благодаря. Агата е истинско съкровище. Да. Връщам се след малко. Какво? Каниш гости и след това ме оставяш сам с тях? Ако мога да си позволя да бъда искрен, мистер Меродин, не очаквах, че ще ме поканите в дома си отново. Защо? Както вероятно сте разбрал, забраних на Хелън да идва тук. Забранил? Мислех си, че е взето с уроците си. Ще мина директно на въпросите си. Нима съм на разпит. За ваше добро е. Доколкото знам, преди вас съпругата ви Ева е имала брак. И какво това? Благодарение на който, така да се каже, сега вие живеете в лукс. Благодаря, че приехте любезната ни покана, господин Еванс. Агата! Да, госпожо. Ако
Ако ще пием китайски чай, нека бъде в китайските купички за чай. Само секунда. Съпругата ми е направо пристрастена към изкуството на чайните церемонии. Не ме излагай. Вкъщи има тонове книги в тази област. Заповядайте. Първокачествен китайски порцелан. Крис, ти си непоправим. Отново си използвал купичките. Ами те са толкова малки и удобни по размер, а тези, които поръчах, още не са дошли. Да, но Агата ги намира в лабораторията и ги подрежда обратно тук, ако няма видимо завърсяване. Този ден ти правиш опити с циан калий. Агата не бива да пипа нищо, което е в лабораторията без мое разрешение. Ама те изглеждат абсолютно чисти. В името на живота и здравето на всички в тази къща, вие двамата да отидете и да стерилизирате всички прибори, които използваме за храна. Не ми остава нищо друго, освен да се подчиня. Крис, не съм толкова лоша. Колкото и да ми се кара, моята Ева все пак ме обича. Хайде. Кристофър, вие явно имате и верен съюзник. Не разбирам за какво говорите. Трябва да си призная, че не ви познах първия път, когато ви видях, госпожо Меродин. Това комплимент ли е, защото аз ви познах още първия път? Мляко? С удоволствие. Вие сте много смела жена. А вие сте си все същият, мистер Еванс. Но нали знаете, че този път няма да ви се размине? Защо се месите в живота на хората, господине? Защото е мой дълг да предотвратя нещастният случай. Сякаш сте способен на това. Още мляко? Разбира се. Трябва да опитам. Освен ако в момента не ме взимате за ваш свидетел. Не, господин Еванс. Аз не ви взимам за свидетел. Доколкото знам, вие имахте проблеми с сърцето. Слушайте ме внимателно, докато още чувате. Кристофър е мъжът, за когото съм оженена и когото обичам вече много години. Заради него убих втория си баща и първия си съпруг. Всеки, който се изпречи между мен и него, си получава заслуженото. След малко ще повикам лекар, който ще установи, че причината за смъртта ви е била, че сърцето ви се е уморило да топти. Аз от своя страна се чудя, от какво толкова се е уморило това сърце, щом никога не е обичало. Агата! Повиках лекар. Благодаря. Кажи внимателно на Кристофър, че стана нещастен случай. Нещастен случай. Разбрах. Нещастен случай, който ме прави щастлива. Благодаря ти, че ми помагаш, приятелю. Вече имам чувството, че всички започнаха да си правят застраховки за всичко. И какво друго ми остава да правя? Не мога вече да си вляза в лабораторията, защото нали знаеш кой сега прави опити там? Да, Ева е станала истински химик напоследък. Охо, я виж кой си прави застраховка. Кой? Ще ти подскажа. Бяхте близки за един период от живота ти. Мери Джаксън? И какво си е застраховала тази... Както и да е. Радвам се, че всичко свърши. О, аз също. Откакто се ожени за Агата и вярната прислужничка на жена ми не се мота постоянно в нас, дишам по-спокойно. Не искам да кажа нищо лошо за съпругата ти, приятел. Просто... Шегувам се. Кристофър, ние с теб сме добри приятели, но жените ни са още по-добри. Имам чувството, че тя ги свърза някаква тайна. Тайна ли? Моята жена не може да пази никакви тайни. Тя и моята не може,
Я. Малката Хелън си направила застраховка. Представяш ли си колко по-богат да щеше да е тя, ако този нейният чичо с болното сърце си беше направил застраховка живот? Ти не се безпокой за нея. Доколкото знам, е охаждана от стария син на Стоун. Стария Стоун ще получи инфаркт, като разбере това. Нали се сещаш коя искаше за снаха? Знам. Хелън каза всичко на Ева. Клюкарствате ли, господа? Ева, както винаги, оригинална и критична. И охащана сяра. Не ме излагай. Бях сигурна, че си още тук, Оливър. Агата, ние тук работим. Хванах ги да клюкарстват. Това е лекарството за стария стол. Само, че кажи внимателно цената, да не вземе да получи някой инфаркт. Внимателно. Оливър, няма ли да си ходим? Агата, твоята дума е закон за мен, скъпа. О, и не забравяйте! Поканени сте на вечеря. Може да хапнете преди това, защото Ева се готви сама. Не, слагай. Довиждане. Ева, аз те обичам. Кажи ми, че ме обичаш. Естествено. Но Хелън в момента се нуждае повече от любовта ми. Пък и лекарството на бедния Стоун ще помогне. което е мой съавтор на тази пиеса. Това е Юлия Кожаревска. Аплодисменти. Тук на нашия празник, утре е последното ни представление, къде е завещанието отново от 19-та на тази сцена. Заповядайте. Благодарим ви още веднъж. Хайде да се поклоним.
Да.